Дами и господа, българи! Българи! Стенли Ройсън, бащата на грубия секс. Отново излизам. Излизам отново и искам да си кажа думата. Това е канала на Дуена. Абонирайте се. Канала на Дуена. YouTube. Канала на Дуена. YouTube. Абонирайте се. Шоуто започва. Искам да ви видя всички отново. Познавате ме добре. Аз съм един българин, познат българин, българин, който е изстрадал много. Аз живях по времето на комунизма. 50-та година съм роден. Зная всичко от А до Я в тая България. Какво се случи преди, какво се случва сега. По времето на демокрацията и по времето сега на Бойко Борисов. Защо Бойко Борисов взима сега властта? Защото демокрацията трябва да възтържествува. Демокрацията е най-важната сега за България. Да има мир и свобода. Аз като секс маняк, убия тромпетист и снайперист, дори и терорист, ще бъда винаги начело на тая държава и ще казвам всичко онова, което държавата я тормози. Да спрем за политиката. Бойко спечели. Гер спечели. Левски е на върха, чакам да станат шампиони. От и по-хубаво няма. Загубиха сега мача, но вярвам, че там направиха да лавират Дилян Пеевски с някои други другарчета. Другарчета, яки другарчета, той ще се разчуй, сега го разследваме. Но аз съм си секс маняк и обичам секса. Обичам жените, обичам всички онези, които мъжети не ги чукат и не ги любят така, както трябва. Обичам и по-младите, които искат да се научат на хубава любов. Но се пазя. От 18-19 години нагоре ги уча и им показвам. Какво да ви кажа? Живота е много хубав. Стига да имаш парички, да имаш добро тяло, най-важното да имаш добро пишленци, както му казваме на български, голям хуй. Като имаш хуй, като имаш пари, всички жени са твои. Но има жени, които те използват. Черпима, наранима. Като стане въпроса за секс, бяга. Защо бягаш? Ела тука. Ела тука да ти покажа игрите. Те са чули сега, че нося и вибратор. Да. Нося го един голям, много як вибратор, стар. Един от първите, които ги произвеждаха. Твърд за анално мушкане. Вибратора го ползвам, когато ми е кеф. Когато искам да бъда с хубава жена, да й го вкарам целия вътре. Вътре сух. Уя да знаете, се вкарва вътре сух. Сух. Преди да го вкарате, ви напомням пак. В лявата ръка сушара, в дясната уя. И вътре целия. Целия какво означава? Целия да опре в дъното. Там има пясък. Заровиш главата в пясъка, тогава, когато го заровиш в пясъка, жената почва да вика майка си и баба си. Не викни ли майка си и баба си, значи уе не е заровен в пясък. Това, което мога да ви кажа. И да има вакуум. Когато има вакуум, тя пърди. Пърди и вика. Получава се вакуум и фърля боба. Не фърли ли боба, не е интересно в секс. Той, което го гледате по интернет, там, а тия сексови, това е гола вода. Сър Стенли Ройс е преминал поли най-жестокия, грубия секс. И знае всичко. Аз съм на толкова години обучен от една много по-възрастна от мен жена. Харесвам я като малък, бях на 14 години и половина. В Велинград бях на почивка, ма бяха пратили моите родители. Там ма хареса тая жена, беше от Пловдив. Пловдивчанка, разведена, загоряла за хуй и отишла там на почивка в ТПК станциите на трудово-кооперативните едно време. Кооперации имаха там почивна станция в Велинград. Там ма яхна и скъпа ма. Ах, колко си слада, скъпи. Ела вътре в стаята и започна моя жесток път към секса, към любовта. Там се научих на всички игри. Вярно, че бях малко момче, но бях много развит.
С гулям хуй на болгарски. Гулям развит. Санаха и грити и започна. Училище. Където работех. Почнах да дърпам момичета. Да ги насилвам туалетните. Наказваха ме. Викаха майка ми и баща ми. Всичкото това беше една голяма история, която никога няма да я забравя. Никога. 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 И сега продължавам. Продължавам напред и пак, и пак, както пея в една моя песничка. Сър Стенли Ройс, ако искате един комплект, мога да ви изпея само. Много хубав, които го знаят всичките. Отново пак. Дами и господа, тази вечер, в този страхотен град, тази страхотна зала и при тази страхотна публика, за вас ще пее много известния, дългия, сухия, тексаският каубой от Габрово, сър Стенли Ройс. Бащата на грубия секс. Шоуто започва, дами и господа. Включвайте GSM-ите, лаптопите, фърляйте сочините, късайте прашките. Шоуто започва. Започва, дами и господа. Сър Стенли Ройс. Сър Стенли Ройс. Бащата на грубия секс. Секс-секс-маняк. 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 Убиец. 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 Тромпетист, снайперист, терорист. Левскар. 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 Гербаджия, гербаджия, снайперистът Бойко с големия мъркуч, снайперистът Бойко с големия мъркуч, напипай го, напипай го, натикай го, начукай го, и пак, и пак, и пак, и пак, и пак, целия, вътре, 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 сук, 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 яко, яко дормон, дормон сикиш, сикиш бубу, вътре целия сух. Преди казах и Мара Шепа, Марко Ройс и Стенли Ройс. Защото жената, когато ни го начука целия вътре сух, тя си отмъщава женок, жестоко, жестоко. Като търси начин някъде да направи свирка за 2 лева. Дори някои изкъщи търсят банани, краставици и разни подобни на куя. Зеленчуци да си ги ръгат из газа. Защо бе мамка му? Защо бе мамка му мъже? В тая България държите хуя в гащите да се обмиризва. Вадете го мамка му. Вадете го мамка му. Вадете хуя. Хуя. И го ръгайте вътре целия сух. Сух, сух целия. Защото в тая малка и страдала държава, обрана, ограбена, има много задници необърсани заебани. Много задници необърсани заебани. Зато и ва моля. Яко. Яко дормон. Дормон си киш вътре целия сух. Правете деца. Правете деца, раждайте жените да раждат по едно, по две, че може и три, и четири. Раждайте, раждайте, защото станахме на шепа, тук идват да идват някакви мангали в България да живеят. Не, искаме българска раса. Бойко Борисов не ще цигани тук да идват повече, разни араби. Само България, чиста раса и вътре целия хуй, целия вътре сух. Да живее България, само Левски. Левски, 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 само Левски, генерал Бойко Борисов и партия ГЕРБ. Да живей демокрацията, да живей свободна, независима, демократична и свободна България. Да живей Америка, да живей Германия, да живей Европейския съюз и НАТО. Да живеят всички свободно, демократични, мислящи хора по света. Само Левски, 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 само Левски. Генерал Бойко Борисов и партия ГЕРБ. Пийте каменица от нея, коя става голям, дълъг и кораб. Жените се радват и се заливат с нея си мият пинджаците. Пийте каменица на здрави българи, ГЕРБ печели, Левски на първо място. Чао, обичам ви. Thank you, money much. Thank you, I love you. Обичам ви, I love you. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Чао, България. Чао, Габрово. Чао, София, Пловдив и всички други градове. Бургас, Варна. Чао. Обичам вас.